Добро утро! Епизод номер 478 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е магнит за таланти. Хайде да видим сега кой според вас е истинския магнит за таланти в една компания. Кой е истинския магнит за таланти в една компания? И много лесно може да разберете кой е истински, а не псевдомагнита, като си припомните онова твърдение за това, че хората се присъединяват към компании, но напускат менеджерите си. Но ако тези менеджери, какво се оказва? Всъщност компаниите са така в главите на повечето хора истинския магнит, но той, по моето мнение обаче, те са псевдомагнит, защото ако са истински магнит, те ще привлекат и ще задържат тези компании талантите. Обаче те привличат ги и след това ги изпускат. Кой тогава е истинския магнит? Това вече стана малко като риторичен въпрос, но оказва се, или поне моята логика води на там, че истинския магнит са менеджерите в тези компании. Тоест, ако имате един човек, който ръководи добре и неговия екип с желание отива на работа, ангажираност и отдаденост, независимо каква е компанията, така може да имате компания, която не е особено добра, нали, с недобро особено добър имидж или с недобра особена сфера на дейност. Примерно, да речем, събирането на бокуците или туалетните по стадионите, фирмата, която поддържа. Това не е най-мечтания бизнес на един човек да работи. Но ако имате менеджер, ръководител на екип, който е с всички тези качества, за които всеки си мечтае да види в прекия си ръководител, с човека, който го вдъхновява, тогава този човек може да се окаже, че е магнит за таланти. И забележете как се променя цялата философия и нагласа тогава, когато си дадете сметка, че вашата компания, истинските магнити за таланти, не е логото на компанията, бранда и 100 годишната история, а са менеджерите, които управляват екипи. Така може се получи, че имате, нали, на компания с добро реноме, която обаче менеджерите не са съвсем окей. Примерно с голямо его, арогантни, агресивни и така нататък. А видите ли арогантност и така голямо его в срещите, в коридорите, това означава едно нещо. За това голямо его и за тази арогантност стои една голяма некомпетентност и една голяма несигурност. Тогава, когато човек е силно компетентен в това, което прави, има едно естествено смирение. Тоест няма нужда за доказване, няма нужда за проява на блестящи качества. Тоест дълбоката компетентност води до смирение. Плитката или псевдокомпетентност води до арогантност. И ако имате ръководители на екипи, които много добре знаят какво правят, имате едно такова естествено излъчване за смирение, те се превръщат в естествени, силни магнити за таланти, които не само привличат талантите, но реално и ги задържат. И последното нещо, което ще кажа, защо действително ги задържат тези ръководители на екипи, защото техният фокус не е да се превръщат в гении, да проявяват блестящите си качества заради егото си, а техният естествен фокус, дали целенасочено или подсъзнателно или неосъзнато, е да превърнат хората си в гении. Тоест не самите те да изпъкват с блестящите си качества, а да създадат среда, в която те са хората просто стават по-добри, виждат, че ходейки на работа, общувайки с този ръководител и с колегите си, стават всеки ден по-умни, увеличава си ентусиазма, желанието за работа. Виждат, че могат да направят повече и да постигнат повече в сравнение с това, което ако работеха
самостоятелно или пък в някой друг екип, където менеджерите са, дори може да са високи технически експерти, обаче не са свършили никаква работа върху себе си. Тоест, егото им ги води за носа. И тази среда по-скоро отблъсква истинските таланти, отколкото да ги привлече. Или привлече такива, които са всъщност, може би, адекватно попадат на, на средата, която ги привлича. И това ще кажа със заключение. Магнита за талантите в една компания всъщност не е логото на компанията и 100-годишната история, а ръководителите, които са вътре. Защото логото може да привлече, но истинският магнит не е само да привлече талантите, но и да ги задържи. И това са менеджерите, които имат дълбока компетентност, това, което правят, но не изпъкват със своята гениалност, а създават среда, в която хората да се почувстват, че са гени в това, което правят. Това беше за днес епизод 478, магнит за таланти. Остават няколко дни до 24 април, когато ще проведем обучението заедно с моя екип ефективна комуникация и мотивация за менеджери. Може би ще засегнем и тази тема за магнита за таланти. За да си дадем сметка всъщност, че не само компанията, хората се преследват към компании, но истинския магнит, който задържа тези таланти, са менеджерите. Това беше за днес от мен. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!